Здравейте, здравейте, здравейте! Започва телевизионната игра "Познай коя е тази дума". Днес търсим дума. Морско мекотело. Нещо лигаво, прозрачно, среща се в морето и понякога на плажа. М, ланга, лунга, ланга, лунга, ланга. А, във водата то се движи ето така. Е така, може да се направи така, зависи от размера. Звънете, цената на обаждане е само 300 импулса в минута. Наградите днес са цели 2, не една, не нула, не минус една. 2 награди! И те са: първата 50 лева, плюс втората награда страхотна възможност да си чуете гласа по телевизията. И така, М, харта, хурта, харта, хурта, А. Слушам ви, ало. Ало? Да. Да. Думата е диван чапрас. Вие чухте ли условието? Какъв диван чапрас? Ето такъв. В тълковния речник срещу диван чапрас пише: Така. Стоя и чакам някого да се накани да извърши действие. Може да се употреби и негативно. За кибик. Не, диван чапрас, нито е кибик, но пробайте пак, подсказвам. Търсим нещо меко, горещо, което плува. М, харта, хурта, харта, хурта, А. Слушам ви. Ало. Ало, Да? мекица, мека, гореща и плува в олио. Познах ли? Добър опит, но не е мекица. Подсказвам. Не се яде. Слушам ви. Значи мека цица. Мека, топла и да, не е за наяждане. Не е това. Следващия. Подсказвам. Ме. Що ме, значи е коза. Коза е женати. Следващия. Играйте за 50 лева. Ме, харта, хурта, харта, А. Слушам ви. Ало. Ало? Да, ало, да. Думата е тапигьос. Според тълковния речник, това е много прост хуманоид от най-долната прослойка на хранителната верига. Трето качество, човек. Благодаря за информацията, благодаря ви за четенето в ефир, но не е тапигьос, уважаеми зрителю. Търсим нещо лигаво, топло, което се носи в морето. Ето, по този начин вече ви показах. Ало! Ало, това е тъщата ми Пенка. Тя ми пипа по джобовете и вади пари с нейните неприятни пипала и няма нищо човешко в нея. Разбирам болката ви, разбирам, но това не е вашата тъща. Следващия. Ало, да. Топло, гадно и няма нищо човешко в него, това е топлофикация. Не е топлофикация. Всъщност да, и топлофикация е, но в този случай е друго. Подсказвам. Първата стричка е нещо, което правят пчелите, а втората стричка е уза. Ало? Да. Значи думата е зуза. Пчелите правят ззз и после дето викаш ти уза. Няма такава дума зуза. Еми тогава блуза. Не. Кукуруза. Не. Карпуза. Не е карпуза. Вендуза ли е, бе? Колеги, пускайте следващия да соцаме пресни импулси. Уважаеми зрители, играйте за 50 лева! Баснословните 50 лева! Показвам думата, подсказвам, извинете, думата започва с мед и завършва на уза. Ало? Ало? Да. Думата е рипнала бабулька на въргулька. Какво? Ами според тълковния речник на диалектните изрази... Не позна, стига с тия тъпи тълковни речници, не познай толкова. Колко пъти да се обадиш, вече трети път ми се обаждаш, ми губиш времето, тук по 100 часа ми говориш, не позна. Ами и ти не ме позна. Аз съм Венци от апаратната, бе. Венци, човече, що звъниш на този импулсен телефон, набутва се, знаеш какви хиляди сега трябва да платиш, ти полудя? Да ти кажа, че те разкрих. Бях си оставил кюфтета в офисния хладилник и ти си ми ги изял. Знам, че си ти. Айде сега, глупости, чопнах 2-3 кюфтенца, там ти беше ги оставил развития така в чинията за общо ползване, така го реших. Така ли? Да. Тогава да ти кажа, че и ти май си оставил GSM-а за общо ползване. Аз от него звъня вече 3 пъти. Не! Парите ми, хиляди, лепченцата ми! Какво да прави? Парите ми! Ревеш, а? Ревеш! Ама гай яде кифтетата ни рива! Измамници! Изедници, мошенници, козлени!